Здравейте! Тук ще видите разходката ни до пещерата Орлова чука, която се намира на около 20 км от Русе, посока Търново. На 2-3 км от главния път има голям паркинг, на който се паркира свободно, и там още около 200-300 метра, като се минат, има едно кафене, откъдето се купуват билети. 50 метра под него има една панорамна площадка, която се открива невероятна гледка. След това от площадката има около 50 стъпала и се стига до входа на пещерата. Това е третата най-дълга пещера в България, но само малка част от нея е проучена и отворена за посещение. Цялата обиколка е около 30-40 минути, може би поради липсата на достатъчно вода или поради някоя друга причина. Няма голямо разнообразие от формите, които сме свикнали да виждаме в пещерите. Сталагмити, сталактони, даже няма и така наречените драперии по тавана и стените. Всякъде са обли форми, които са останали след многобройните преминавания на водата. Thank you.
Ето тук се вижда прокопана в наносите шахта, която мисля, че беше 8 метра дълбока и още не е стигнала до дъното. Всичко това са наноси, които водата през многото години е носила. Както казах, пещерата не е особено красива. Повечето форми са образувани от преминаването на водата. Огледката от площадката горе си струва и освен това е изключително лесно достъпна, така че ако сте някъде в района, хубаво да я посетите. И така, това е всичко за този епизод. Довиждане и до нови срещи!